going down for real. Една от тях, а ти дали я откри? Хиляди възможности не сме ли изпуснали? За някой друг ще можеш ли ти? Малки сте били. Хиляди различия и думи с многоточия затвориха очите на душите ми, а ти дали откри? Хиляди възможности има останали да направим нещо малко, но за някой друг ще можеш ли ти? Колко малки сте били за големите мечти. Класна! Това е за вас! Чакай, просто не съм... Добре. Здравейте! Аз съм Фондата Айфон. Така, предупреждавам класната, като изгледате този влог, желаем всичките ни отсъствия да се махнат! Да се махнат! Заради вас стипендии няма да имаме! Или да не дадете по 60 лева. Дайте да снимам аз. Правя влог. Аз също няма. Здравейте хора, сега сме в цветарски магазин. Боги, какво взехме? Мафиса. Сприса, момиче. Какво взехме, Боги? Айде, чао. Отиваме. Не, той ще го качим влог, как каним класната. Какво взехме, Боги? Хартия за шише. Хартия за шише. Бутилка за шише. Бутилка за шише. Колата къде е? Отиваме. Класната ни писат със светя, жената не знае, че за нея обикаляме. Да ги вкараме в колата. Да, и тези неща класна са за вас. Ще ми гледате влога след 2 седмици. Всичките ми отсъствия да се махнат като къмчим клипа. Какво като къмчим клипа? Като качим клипа. Като качим клипа класна. Държим всички отсъствия да се махнат. Да. Ще се махнат ли? Не. Ще се. Здравейте хора. Днеска сме на Хавана.
Ето и норито. Кое? Норито. Чуклузито. Да, ето е норито. Така, сега днеска пак няма да ходим при кмета, за да му благодарим, че ще ни осигури вакчето и така нататък. Защото Зузито я няма, суджуците са в нея. Мерве забравила суджуците, които ще тя да ги вземи. Добре, че Богито сериозно носи днеска ракията. Да. Ще му направим една кошница. Вътре ще сложим суджуци. Какво ще сложим още? Ракия, вино. Вино търся Мартин. Ще го питам сега дали има. Да. Ели, искаш нещо да кажеш? Днеска Елеонора не е в настроение. Айде, чао! Така, здравейте. Днеска оправихме кошницата. Покажи кошницата. Абе, стига псува! Значи тук имаме домашен суджук, домашна ракия и домашно вино. Виждай, се спъниш, че ще Не. И състояние ще отидем след малко да се видим с кмета, да кажем точната ни дата, кога ще каним класната. И ще подарим на него. Сега отивам до магазина да взема кутия Мерси бомбони. Колата да ги оставим. Да, първо отиваме до колата, Мартин да остави кошницата. И после отивам до Булекс. До Булекс ще ходим да взема бомбони. Марта не ме чака, обаче забрави, че ключовете са в мен. Отиваме ние и гледаме Мерси бомбоните за 13 лева. Скривам за. Събрахме 7 лева и нямаме пари за тези бомбони. Обаче гледайте тези. Изглеждат много добре. И Мартин не ги хареса. А ти искаш сезони от 3 лева да вземеш. Ма те са нарочен, пак са хубави. И вижте колко добре изглеждат. Те са точно за червено вино. Да, като ходя да са в яс. Обърках се. Като ходя на някой да му правя нещо, му го правя като ходата. Че тези изглеждат мега добре. Даже 100 пъти по-добре. Да, като няма Мерси, ти може. Не, изглеждат супер. Чакай, че се обърка къде ми е колата. Пежолинки! Няма блъскаме днеска кучета. Не, няма да блъскаме, няма да убиваме бордюрите. Добре, днеска едно куче ще да се замини. Поне не си замина. Да. Бързите ми реакции. Чакай да отключим. Защо не отложи багажника? Защото преди да отключа, няма как да отворя багажника, малко. Си може да си отключиш от багажника. Къде? А той е ключалка по принципа къл. Не. Чакайте да ви покажа кошничката ми. И газовата бутилка, 30 литра. Ето виж колко добре седи. Ще гледайте бе, хора. Ай, с твоя гол, бе. Топе. Хора, сега сме долу. Здравейте. Долу в 15 минути път. Да, 100 часа докато намерим място да паркирам. Тъй намерихме, кошницата е тук. Отиваме сега на среща с кмета. Айде. Да заключим пежолината ми, че някой да не трябва. Туалетна. Мартин се ебава с пежолината ми, ама още няма книжка и се разхожда пеш. Нали го игнорираме като факт? Да, за ти бегът има по-голямо моторче на читач. 55 коня. На гуми. Кажем, че от тук на класната сега отиваме до... Класна, да. Вие ще гледате това видео след като ви поканим, т.е. в края на месеца. Да. Отиваме сега до кмета. Гледайте само какво сме правили класна. Тук имаме... Има 2 алкохол, само суджусето и... Чакай, аз ще кажа. Класна, гледайте с какво отиваме при кмета. Значи домашен суджук. Домашна ракия. Аз ще да донеса домашен. Обаче тези хора не ми казаха, че днеска ще ходим. Нищо. Така, имаме домашно червено вино, домашна ракия. Тези бомбони нарочно. Само те са домашни. Бомбони за 5 лева, хора. Реклама! Така, не са ефтини толкова, не гледайте. Само 7 лева. Господин кмет, ако гледате това видео, не са от най-ефтините. Не, така. Добре сме, отиваме сега. Нищо, че ще вървим 5 минути пеша, докато стигнем, защото аз не можа да намеря място да паркирам. Всичко е точно. Така, здравейте хора, тук сме с последните новини. Отидохме до кмета да кажем за датата, която сме избрали и за часовия диапазон. Нина, с Жоро Игнатов съм така, Нина. Казах ти, че Веска е вкъщи. Нина. Махни! Казах ти, че Веска е вкъщи. Веско е на работа, ти казах. Нова Терлиза. Нова Терлиза. Господин Млад Мериджи, 24 часа. Ако те шибна и те шаман... Мета да ми оправя улицата, че мога влизам с БМВ. Той ще го махна. Така, сега хора,
Отиваме до колата, нищо, че е на 5 метра от местоположението, на къде трябваше да сме. Човечко е на работа. Сега, кмета одобри, човека е топ, разбирате ли? Не ни отказа. Улицата ни е своя. Всъщност той беше одобри и сега датата, само ще проверят дали влакчето ще бъде в състояние за 26 март. Всичко е точно. Подарихме кошницата, благодарихме от сърце. Снимка в Фейсбука и вестника ще има. Да, снимаха на. И сега отиваме до колата. След не може да стане на бала. Да, готино ще. Ама отзаде да изява. В момента дойдохме до Спиди да вземем облова. Много е готин. Обаче направили сме нещо, поръчали сме снимките на уния боксчета, деца до Бурлекса. И сега ще платим с карта. Да, богомилска работа. Руса е малко, нали? Признаваме го. Така, албума е много хубав. Ама много хубав. Да. Заредихме 10 лева газ, няма да оставим по пътя да бутаме колата, не се притесняваме. Unboxing? Вау! Добър! Вау! Оле, даже са такива на петна. Много е. Даже снимките няма да не стигнат. Няма да не стигнат. Поръчаме още. Мале. Аз не очаквах да е толкова. Очаквах да е толкова. Мале. Айде да ходим да вземем снимките. Хора, отиваме сега да вземем снимките. И втори анбоксинг, взехме снимките от бокса. Бокс ли това е? Да. Много сме умни хора, за първи път взехме пратка тук, платихме с карта. Топ сме. Много сме умни. Акълън е. Вау! Виж, само виждам себе си тук, гледай. Боже, каква снимка се сложила отпред. Майко! Класна, това всичкото е за вас. Висока събая. Баяса. Ама... Ако трябва да се отрежат. Ще се отрежат те? Няма да са толкова големи. Добре. Аз много исках на Гюлсяр и Нурчин снимка от Адмирала и да напишем кралиците на Като не Адмирала. са ми пратили. Те нали пратиха в той бе. Много добро качество обаче. Добро е. Да. Вече сме долу, нищо, че паркирахме на километър от местоположението ни. Ще вървим, няма. Ще вървим, да. Важното е, че влязохме там, където съм сигурна, че ще успея да изляза. Надяваме се. Да. Отиваме да принтираме още снимки. Толкова се мъчи. Правилно да ме изреш. Чакай, бялото просто... Той не лепи, аз ще пиша за него. Той бе стои да дойде, ще каже, фунда пише за мене. Зазита? Зазита. Ама я YouTube. И Валя, Ани не капа да снимка с него. Така. Си класна ги найрала, добре. Вас да бе, чупка, дали е, мара да си Абе и само е да ги дебриламе в Класна, ние пак дойдохме тук долу. Да изкараме още снимки, да, защото снимките уж казахме, че са много, но пак имаме празни страници в албума. И да, и пак сме тук. Всичко е за вас. Да ми махнете закъсненията. Добър ден! Чокер ли по Порше? Сега я кажи как ми е колата. Сякаш кои са живели тук. Кокошките са насрали и хареса. Сидев шофьорката. Инструктор ми даде книжка да й казва шофьор, само да не стана. Пак е Порше. Айде, газ.
Да сте мели от препоръщаш да ми отгоре. Кой да направим? Начинаеш шофьор, ти книжка нямаш. Сега се обажда. Така, хора, сторите. Слязохме додолу снимките, не стигнаха, бяхме поръчали 135 снимки, още 30 изкарахме. Още 30 изкарахме, платихме пак парички. Да. Класа! Всичко това е за вас. Вижте тук как следваме, госпожа, вижте тук, бе, вижте. Чакай, ти няма място. Това си в класната ще покажи на другите си ученици после. Там на телевизора. На големия телевизор да покажете, госпожо. Преди малко да направя една прическа, тогава неща. Малко в кадър. Малко се вдихне. Къде отиваш, сине? На себе. Газ! Айде газ. Виж какво прави сине, шофьорката. Тя идва за 5 минути. Първа направо, трета прави. Класна, сега е сряда, аз още правя албума в нас, защото така или иначе цяла седмица ние не успяхме да довършим един албум. Мартин сутринта станало правил сапина е тука. Юзем, как се чувстваш? Много зле. Мирко! Свирки нямаме всички. Сподели мислите се? Значи, много се вълнувам, но се притеснявам и мисля, че ще падна пред всички, ще се изложа. Няма да се изложи. Сидат, обличи си ризата. Браво на теб. Хайде. Ютуб! Как се чувствате? Супер! Нали? Ани, как се? Севтето ще правят. Вижте, букета, много е. Абе, говори малко прилично, че кача в Ютуб. Няма. И мене снимай. Няма. Газ. Снимай ме долу. Снимам те. Газ. Кръвилото влизам с пръст на газ. Вземай си го. Може ли ти? Хора, до сега не се притеснявах, обаче ме хвана притеснението много яко. Организацията ни е вече зле. Не е зле, чакаме класната. Отворите път. Поли. Маля само... Идва! Класна. Ако можехме да ви сложим оценка, ще да е 6+. Но нека не си спомняме за всички двойки, които ни писахте. Станислава. Това се помня цял живот. Хора, приключихме. Окей, да, класната е много доволна. Всички сме щастливи. И това беше от нас. Довиждане. Чао! Кажете чао на Бога. Чао! Сега чакайте клипчета от 24 май с уроклите. Здравейте, хората, ще го сложим накрая. В Силистра сме. Да я подадем документи и познайте до кого колата има скоба. А ние пуснахме съобщение. Значи ние сме пуснали съобщение 12:33. А тук са писали 12:35. 2 минути разлика, обаче 2 минути са си 2 минути. Сега ще се държим на своето си мнение. Ето идват. Хора, пътихме едни 30 лева. Без това нямаме пари, така хубаво че дойде. Това е първата ни глоба. Първата ми глоба, да. Аз ви казах да спорите с него. Добре, какво да споря, като те просто пишат час след като са сложили скобата, разбираш ли? Те един път като сложат... Майка ти беше права. Майките винаги са прави. Дъщеря ти не те служа. Майките винаги са прави. Само да кажа, мамо, ти като ми звъна, аз веднага Вижте, мама толкова добре напознава, аз паркирам. Тръгвам. Беше късно обаждане. Да, мама, втория път се обади по-рано. И мама ми звъни, вика, да, пуснахте ли СМС? Да, бе, За платения паркинг, викам, мама, забравих. Сега ще звъна, вика, ето аз възнам, ако ти сложат скоба, и се връщаме, колата ми има скоба. Майките винаги са прави. Така приключвам този влог. Разкажи защо се връщаме до тук. Чакай, пропуснах. Отиваме ние да ядем, ама така сме гладни. Цял ден не сме яли. Да, цял ден не сме яли.
Никой за нищо не мисли. И ядем, вече сме към края, наядохме си. И Елито вика, абе ние взехме ли документите, защото нали ще отиде да подава там за шофьорската книжка. И никой нищо не отговаря. Това означава не. И се връщаме да вземем документите. И какво да видя? Скобата. Откриваме скобата. И какво да стане? Ли пари имаме ли? Не. Айде, добре, че имах. Добре, че беше мама, защото тя пред да тръгна ме пита дали имам пари. Аз си казах, да бе, имам. И тя ми сложи още пари. Нали, евентуално жената ме познава, може всичко да стане. Ето. А ние сега и трите, аз не се обадиха, ма ходим и не знаем къде отиваме. И даже не се пускаме, само ходим и говорим на телефона. Не се притеснете, релакс. Майките винаги са прави. Хайде, спрей го ти Чао. Майките винаги са прави. Стигнахме Елена, да се подават документите. Така, хора, в момента карам, няма да гледам. Цял ден не съм ревала. Цял ден не съм ревала, може би защото бях супер притеснена, че нещо няма да е наред. Супер притеснена заради цялата организация, но сега просто останах насаме след цялата покана и толкова гадно ми стана и веднага почнах да рева. Снимам ги тези кадри, защото искам след година да гледам и да се хиля като луда, като откачена. Не знам, чувствам се супер емоционална. Чакайте, че трябва да гледам пътя. Нали спазваме ограниченията. Дават 60, карам с 60. И да, аз винаги като видя някой клипче нещо, винаги почвам да рева. Очичките ми се насълзяват. Дори когато правех албума, аз плаках и си казвах, много ще плача по време на поканата, много ще плача и изобщо не съм плакала. Може би защото самото притеснение ми беше в повече и така нямах време да отделя за моите чувства и това как се чувствам. Но да, като станах малко насаме, вече ми пушиват емоциите. И да, платихме 30 лева за скобата, всичко е наред. Класно, обичам ви.